Само ли това? Гъс. Давай, Гъс. Кажи. Кажи, психопат. Си живи здраво да пее. Ой, Гъс. Кажи. Това е така, нямам думи. Обмилих се, брат. Отзад имаш послание. Ти клип ли? Да. Осветих ли ти очите? Его милия рожденник. Те. Жадно му е нещо, той след сън. Да. Колаж. Ще му хареса.